казва Несто Реал Маестро на неговите футболисти да бъдат готови, да бъдат на пръстите, обаче не са готови за изравнителния гол на Черно море в 77-та минута. Владко Друбаров на няколко пъти премина от позицията ту на герой, ту на грешник в днешната среща. Толкова дълго летяща топка, толкова много време за Сейни Санянг да противодейства на своя персонален опонент в този дуел в лицето на Исмаил Иса. Левия крайен бранител на червените не се справи. Един опитен стрелец като Исмаил Иса е напълно наясно с това кога една топка е изпратена.